Здравейте, аз съм Кръс Задодев и както виждате, днес съм ви приготвил едно ново нещо в Clash Royale, новия апдейт. Вече има Арена 9, която ще се махне след 28 дена, ето тук пише. Ние все още сме Арена 6. И така, ето как изглежда Арена 9. И както виждате си намерих нов клан, който е с много по-малко хора, но пък както виждате има... Вижте колко фри батлета има, просто перфектно е, аз точно от това се нуждая. Както виждате има 11 онлайн хора в момента. Добре, както виждате, това съм аз, Кръс Задодев 2, направих си втори профил и сега ще си дам телефона на един приятел и ще направим един фри батле дуел. Само че, чакай. Както виждате, новия фри батле дуел ще изтече след 2 дена, 21 часа. Затова колкото може повече играйте фри батлета и се радвайте. Така, нека да поиграем. Така, и ето го, виждате го новия апдейт как изглежда. Добре, нека да е това. Тези... друго ще ни дава ли? Не, да. Добре, избрах си тези неща. Така. Моят приятел пуска едно инферно, аз пускам миньони. Така. Той има, как да го кажа, принцесата, която е доста силна. Добре. Той пуска това. Чакайте, сега трябва да му ги спреме. Пускаме едни миньони. Ето това. Добре, той няма как да се защити в момента. Този пичага какво пусна, че не видях. Добре, малко е скучена битката. Така. Добре, той пуска, как се казваше, този не го помня много добре. Ние ще му го спреме гордо. Добре. Така, нека да пускаме москитаря. Миньоните тук ще се оправят с този кон. Така, добре. Както виждате, новите неща, новия апдейт са много по-готини. Като гледам този пичага, няма да ми вземе звезда. Не, ще ми вземе. Тъй като сега... той е пуснал две крали, че е пуснал. Добре, все пак го бия. Само че ето тук той ще ми източи това. Добре, победих го. Така. Добре, победих го.
Сега нека да играем с този. Тук кое да си избереме? Айде ето това. Той избрал коня. Избирам Бейби Дракон. Айс. Той избрал Минер. Валкирия. И като цяло различни са ни дековете. Имаме ето това. Легендарното. Не мога да се сета как се казва. Леле. Започва се. Така, това не е много хубаво. Добре, този Чоко ми взе... Леле, той е пуснал Минер, аз чак сега го виждам. Добре, малко неприятно стана. Не трябва се да си ги взимаме ето тези мускитарки. Така, как да го направим сега? Добре, сега това ще го убиеме със сигурност, няма да ни гръмне. Давай яй след. Аз там какво се казва, аз не помня. Този обаче трябва да го победим. Така да видим какво ще ни пусне или нищо няма да ни пусне. Добре. И сега е време за тези... И той пусна принча. Леле, минионите там ще ми спрат това. Добре, ще загубим както мисля, че виждам. Не, вземи и... Добре, този фри батле не ни се получи много. Добре, нека ми вземе и това да порадва човека, тъй като няма как да го спрем. Добре. И сега искам да пробваме едно нещо с един приятел. Само че не. Бърках. Да. Нека да това. Чакай, че така. Тук миньони. Нека да е Минера. И това е. Така, започваме. Така. Сега нека да пуснем това. Добре, този пичага пак си е намерил принцеса. Току-що ми каза приятела, че има 4 пойзънда, магии демек, които ще му пречат. Той има това отвояващото, добре.
Така и сега започваме с нашата идея, както мислихме да я направиме. Така. Добре, сега няма да му ги спирам. Така, добре. Само трябва да му ги убиеме тези барбериани. Така, добре. Добре, и сега започваме. И добре, и сега със сигурност ще му взема. Както виждате, доста миньони събрахме отстрани върху кулата му. Бля, някой да го бия. Добре. Този пичага си търси някой да го бие. Нали? И така, нека да пробваме още един път с този пичага да играеме. Само че, айде де. Добре, пак ще е с Чоко. Тук където това да си изберем. Добре. Нека да е това. Добре, доста хубави карти ни се паднаха. Някой ме подкрепя, както виждате, отстрани. Така, пускаме тези глари. Топа има гигант, който малко ще ми пречи. Има и принцес. Добре, малко трудно ще ни бъде тук с този пичага. Вече си имаме двама гледаемости. Сега чакам, събирам за... Ето тази машина. Пускаме я. Не трябваше да те удря. Айде, удари. Трябваше да удари. Добре, малко гадно ни се получи тук. Добре, мисля, че сега е момента да го пуснем това. Не. Добре, просто излагаме се. Просто ни е много голям елексира. Ако ни беше по-малък. Добре, виждате вече какво става. Добре, просто ще ме бие. Така мисля. Взех му поне една звезда. Приятели, това беше от мене. Съжалявам, че паднаха няколко битки с Чоко. Елате и го размажете в фри батлетата заради мене. Това беше от мене. Чао и до другата Clash Royale игра.